И описах какво да прави, какво да направи. Тип да не харчи за скъпи коли, да не харчи за жени абсолютно нищо, абсолютно никакви пари не дава за жени. Не, казах му да здравейте и добре дошли в най-новият ни епизод. Днес решихме да направим нещо, което е сходно с това, което правихме в миналото, там пускаше едни полове в YouTube community. Там имаше много коментари, беше малко сложно като цяло, плюс че понеже не е видео, не достига до една част от вас. И днес всъщност решихме по-скоро да питаме в нашите Instagram профили някои интересни въпроси. Видяхме, че има и други хора, които правят такъв тип съдържание, се получава доста готино. И в случая аз попитах един въпрос нашата аудитория. Мъже, кое е нещо неприятно, гадно, обидно, което жена ви е казала някога и се е запечатало в ума ви завинаги? Съответно, първо може да почнем през нас. Нещо. И дори ти на ум. Че не мога да издържам семейство. Това е тегло. Да, натягате. Да, не е примерно, че... За всеки човек е различно. Така. Нещо е тегаво, нали? Смисъл и колко е тегаво, защото сега някой, примерно, цял живот ще го комплексира това нещо и ще стане от ние хора, където парите стават най-важното нещо в живота и които си продават буквално душата за пари. Други това ще ги мотивира зверски и ще им помогне по-скоро. Аз бих казал, че ми помогна, нали? Не ми се превърна в как да кажа, най-важното нещо в живота, парите. Нали? Имам някакви приоритети, които се нареждат редом с тях, че парите са много важни, но не в болния смисъл. Тоест по-скоро ми е помогнал. Така че гадно е било, обаче е хубаво. Според мен има два начина да се получат нещата, да има развръзка. Един случай е да го оставиш това, да те комплексира и доминира цял живот и да ти е несигурност. Другия е да го приемеш като това, което е обратна връзка, че нещо ти липсва и да го приемеш по здравословен начин, се опиташ си по-добра версия на себе си, защото... Абсолютно, да. Въпросът е как ти се сервира, как ти се казва, нали? Обаче дори по най-гадния начин да ти се каже, ако си се самонаблюдаваш повече, би следвало да можеш да си го отработиш. Има и неща, които и по най-хубавия начин ти кажеш, пак боли. Пак е гадно. Зависи колко човек си. Няма да гледаш. се засвя и се сетих. Но да, смисъл има неща, които някак ти поднесат приятно. Особено ако си запуснал прекалено много. Да. Не, то по принцип е хубаво да те жегнат. Иначе при много хора няма да сработи. Нали, те, дето са много специалните, много се сърдят като по-остро им влезеш, ама според мен пък е много полезно да те жегнат, за да ти се запечата в главата, иначе много хора биха го подминали. Ти тогава сигурно наистина не си могъл да поддържаш семейство. Да. Аз тогава правих за месец парите, които сега правя за ден. Даже не за ден, за 3 часа. Това е супер. Останалото от деня мога кара мотор. Да, като цяло жените, те са добри странични наблюдатели и те са доста добър коректив за това какво ни липсва. Защото тяхното оцеляване е зависело доста дълго време от нас, какви сме ние като хора, от нашата компетенция и способност да ги предпазим, да им осигурим защита, ресурси, финанси, храна и там каквото и да е. И затова те държат първо да им споделяш проблемите си, не защото ги интересува какви сте проблемите, по-скоро да свърши часовника дали всичко е наред. Да, защото това са жените, сподели проблемите, ние сме семейство, аз ще подкрепя. Според мен това е пълен булшит. Те по-скоро го правят, съзнателно или подсъзнателно, да си кажат, фак, аз май се пребах. И да потвърдят дали се преба. И ти трябва да чертая плана за бягство. Затова те държат да споделиш проблемите си. Да са наясно, защото има случаи, в които мъжете го представят все едно, всичко е наред, няма проблеми. Тя разбира, примерно, една година по-късно, че той е заложил половината неща, вече нямат земи, няма такова и тя го разбира прекалено късно. И затова жените се опитват да накарат мъжете да бъдат по-отворени с тях за проблемите, чисто от егоистична гледна точка. Не е цел да ги подкрепят, да ги помогнат. Това няма жена, която да може да убеди. И аз съм сигурен, че повечето вярва, че е така. Но не е така. Това е. Затова мъже, вие си опичате къла и се старате да бъдете наистина качествени, да си вадите парички, да може да подсигурявате семейство, но ако имате някакъв проблем и стръгъл, избягвайте да ги споделяте чак толкова на жените си, защото вече съм нагледал на случаи, в които жената казва да споделим нещо и после път. Да, не винаги така, както си представят повечето хора. Да, и като има комуникация, ние трябва да комуникираме, искаш да комуникираш накрая. Или тя комуникира. Не, то супер да комуникираш, просто ако седнеш да оплакваш 3 часа, няма да. Да, не ги интересува проблемите ти. Да. Това е най-лесният начин да го жена между другото. Да говориш за проблемите си. Генерално никой не го интересува проблемите ти. В смисъл, като седнеш дори с приятели, може да го... мога да сподели смисъла на търся решение. Ама смисъла на просто ти се оплача, ще спрете слушай. Да, аз съм човек на ефективностите. В смисъл, искам да има резултати. И като споделям проблема, аз не го споделям да го кажа, просто искам на решение. И ако първо, че жената от тебе, доста вероятно е да си каже подсъзнателно или съзнателно, фак, аз май се прецаках, този има много проблеми. И второ, като не може да ти разреши проблемите, защо въобще да се занимаваш да го споделиш, по-скоро би споделил на приятел. И тя жената даже няма разбере, че аз имам проблем преди 2 месеца. Да. Абсолютно. Има доста неща тук в коментарите. Просто там ти сеща нещо от твоя живот. Нещо, което ме жегнал, жена ми е казала. Не те жегнал, но да си запомня. Влага още. Да. Не да ти държи влага още, а по-скоро да ти е направо впечатление да не си го заправил. Мисля, че може да е както скул, смисъл взел си позитивна бележка, примерно. Май не, няма. Имало е примерно случай, в който по-скоро съм се издразнил. Помня, много отдавна бях студент и тогава аз много мразих началото на годината, защото минава там декември, коледни празници, цяла бала, идва януари, вече малко тъкмо си починал от нещата. И какво случва? Значи идва един месец, тъкмо малко парички си видял, разбираш. И от това къде, по работа. И идва 14 февруари, брат. И ти такъв тъкмо се видях с пари, подарък. Окей, хубаво подарък, брат, 14 февруари. Така, после идва 8 марта.
Окей, събрала си паричка, окей, няма проблем. Така. И тогава, по 25 март, един момичето, което тогава живяхме заедно във Варна, имаше рожден ден. И аз вече нямам пари, брат. Те са събрали 14 февруари, 8 марта и 25. Съм така, фак. И в крайна сметка, не помня, май бях купил нещо много малко, шоколад, нещо, което нямах просто пари. И това е случай, което съм запомнил, че реално жени са, колкото да са качествени, умни, стойностни жени, егоисти са, мънкъл. В смисъл, егоисти са и what about me? Винаги е what about me? Ми аз. Да. И това казвам си негативно. В смисъл, всички сме егоисти, но генерално на жените не им пука много, честно. Да. И това са добри жени, не казвам, че са лоши жени. Добри жени. Просто те са така устроени. Мисля, че това са по-скоро повечето жени. Защото сигурно не са всички жени. Не, рано късно брат, всички са. Все една майка ги ражда, често казвам. Може един път, два пъти, три пъти, може два, три, четири, пет пъти. И да скажеш, моята е различна. В един момент това е за навяда. Тоест казва, че прага просто е различна. Да, прага е различен, но просто ти винаги си мислил, примерно моята е различна, но има ситуации, да речем, може 10 години да е bulletproof, да е тествана. На 11 ще направи това, което всички други правят. Което е? Примерно е това с what about me, разбираш ли? Да не може да ти влезе в положение. Аха, не кажа се ми че нямаш пари, аз ще нямам подарък. Тя си го каза, тя просто емоционално в момента е гадно. Че не си се сетил, не се постаравам, такова пък ти примерно съзнаваш, че имаш 5 лева да преведеш с влака. Ти се сетил, просто не си имал пари. Да. Не знам. Не мисля, че всички са такива. Но ще живеем, ще видим. Да, ще покажа. Ти имаш такова нещо? Да, имам между другото. Като бях, примерно 3 или 4 клас, например, и някакъв зъб ми беше почва да се скапва някакъв сутрин. То смисъл не е изведнъж, но явно се случва, но аз съм малко лапен, не казвам. И седях до едно момиченце в клас и тя каза, малко ти мирише дъха, нали, сигурно някакъв зъб ти е прецакан или нещо такова. И аз бях такъв, факт, това никога повече няма се случи. И тогава по-добре си миех зъбите 4-5 пъти на ден, това просто стъркаше мало. А пък тя станала такова, ортодонт, зъболекар. Не знам какво се случи с нея. Въпросът, че беше много, ще го помня до ден днес, че още го помня, бях такъв, трябва да се поддържам. Устната хигиена трябва да е топ. Не само устната хигиена, цяло. И гъзната хигиена също. Гъзната хигиена, подмишниковата хигиена, като цяло личната хигиена да е на ниво. И по-добре, че това го разбираш на мисъл в трети клас, където се тази сеща смисъл. Да. Отколкото това да го разбереш на 33, да кажем. Което би било неприятно. Лапетата си казват много гадни неща по някакъв път, ама пак ако го работиш. Като цяло лапата човек ме кефят. Да, лапата ме кефят, защото при лапата има шейминг. Аз смятам, че шейминг трябва да има в нашето общество, защото на базата на обществените нагласи ние се ушлайфваме, така да се каже, и ние започваме да виждаме кое е правилно, кое е грешно. И ако няма шейминг, няма все едно тези написани правила, защото имаш закони, файн. Имаш имаш закон, имаш и религия. Това са двете неща, които принципно по някакъв начин могат да контролират. Обаче, като премахнеш шейминга, да не се срамуваш, не се срамувай, че си майка на 5 деца с 5 различни мъже. Не се срамувай, това си ти. Не бе, как няма да срамуваш? Това е едно, ако кажеш на мъж не може да се гледаш семейството. Не се срамувай това. Не бе, трябва да срамуваш, че си мъж не може да се гледаш семейството. Защото ти ако не се срамуваш и ако обществото не те засрами, ти няма да се оправиш. Трябва да се срамуваш. Сещам се, един път бяхме излезли някаква компания и бях с малкия. На някакви лейкбордове нещо карахме. И един от пичовете е много дебел. И той малки тогава беше много малки. Ти си Батман, аз съм Еди, кой си го гледа този печак и вика, ти си Спайдермен. Дебелия Спайдермен.